Ари, не забравяй, что голова стоит. Ей, също никога не мога да се пазим за палка. Айде отиди, бе. Той някой ми е букет. Намери бебе. Какво деш, бе? Пръчка може би. Да. Пръчка може. Рони, айде плёсти се отгоре, бе. Леле, Дю. Стига пие вода само. Дарк! Дарк! Дюки. Дарк, Рони! Тук? Яде. И аз само с шапка. Дури! Оле, Валчо! Добре, оцеля. Как няма да се тръска? Гледай, какво щастие. Аз между другото... Ари! Дарк! Ари! Тук! Ари! Ком! Айде във водата. Дарки, браво, мамо! Айде във водата. Ари! Така. Аз им правя клипче. Движение няма как да вземеш, само ръката ми се чапа. Браво, Нари! Браво, Нари! Дарк! Айде бе, тренирай. Себе с другите уха. Колко е страх, другите видят и се дразни. Мале, кучешко щастие. Какво щастие?